Добър вечер, дами и господа. Искам да ви кажа, ако ме разбирате, добре дошли. Ако някой има желание да помогне, една душа за две. Ето, тук има добри хора. Вижте, аз ги снимам и тях, и колите им, ако някой има желание. Като видите кученце, котка, куче, вземете и ги приберете. Не ги оставайте да умрат. Единствено, ето, Мира, тя беше малка. Ето, тя ми беше бебе. Видях, че един господин я остави и аз я взех. Моля бе. Вижте как е Галя. Обичаме. Те ми е душа благородна. Обичам си ги. Вижте. Месце ядат. Месо. Още едно месо. Ето, да видите. И има добри хора. Повярвайте ми. Не оставайте една душа да умре. Аз ги гледам от бебета. Помислете. Имам приятели. Не, че няма. Имам. Но те са врагове. Молят ми се да хода за чужбина, но аз няма да отида. Ще се остана в България. България е всичко за мене. Помислете. Само един шанс има. И има добри хора. Благодаря ти. Все пак. Нямам си мама, нямам си тате. Аз имам тех. Кривчо и Мира. Ако видя още едно кученце, мога да си го осинова. Помислете. Това нещо ще го кача в TikTok. Повярвайте ми. Ще го кача в TikTok. Аз не се срамувам от куче. Може да ме грози, но то ще ме обича повече. То е всичко за мен. Човек може да ме предаде, ама не то. Човек може да е враг. Той е враг на враговете. Помислете. Имате само един шанс. Натисни и удари камбанка. Хайде.